Ако приложиш едно от тези три неща, ще увеличиш шанса си да хванеш трофеен шаран с поне 90%. И не, няма да ти препоръчам някаква захранка. Това, което ще ти кажа, е научно доказано. Първо, намери коя е правилната микролокация на водоема. Ако хвърлиш стръвта на място без водорасли и с подходяща дълбочина, значително ще увеличиш шансовете си за успешен улов. Второ, научи кой е правилният аромат на стръвта или захранката, за да привлечеш най-много риба. Много рибари си мислят, че царевицата е най-добрата захранка, но истината е, че във всеки водоем е различно. В диви водоеми, където се срещат миди и ракообразни, рибата кълве повече, когато стръвта има морски аромат, докато в спортните водоеми се забелязва, че рибата кълве по-често на сладки аромати. И трето, използваш устарели методи и техники. Вече има нови и много по-ефективни модерни методи за ловене на риба, които могат тройно да увеличат шанса ти за улов. Ако искаш да научиш още начини, с които да ловиш повече риба, обърни внимание на книгата ми «Тайната на успешния шаранджийски риболов», в която ще ти споделя всички тайни за улов на трофейни шарани.